Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес се намираме в Reddit и по-точно в subreddita r/crappydesign и ще разгледаме топ постовете в r/crappydesign, да видим какви отвратителни дизайни са измислили хората, какви неща. Ще се чудим как може на някой това да му дойде на акъла, но днес не съм сам. Тук при мен е Spectra PH, който ми даде идеята за това видео и с него записахме едно видео за неговия канал, в един, където разглеждахме един друг subreddit. Видеото можете да го намерите в описанието. Идете, вижте канала на Spectra, харесайте видеото, абонирайте се за неговия канал. И да, смятаме да записваме такива видеа, общо взето всяка седмица да има по едно видео в моят канал, едно видео в неговия канал, където ще обсъждаме различни subreddit-и. Мисля да сложа и линка за самия subreddit в описанието, да може да видите такива, ако ви изкефи, да можете да следите такива картинки. И напишете ми в коментарите вашите любими subreddit-и, ако сте разглеждали някои, за да може в следващите епизоди да имаме какво интересно да разглеждаме. Определено няма да открадна идеята да сложа subreddit-та в коментарите и описанието. Навсякъде. Трябваше да се сетиш, да знам. Както и да е, ето виждаме първия пост в момента. Right and... Елпоп. Right and Doodle трябва да бъде, но... Защо ще решиш, че това е най-добрият вариант да се направи тази табела? Защото не се искали някой да каже Right and Елпоп. Не знам, според мен някой искал да бъде много арт и много модерен, ама... не му се получава текстерията. В крайна сметка получило се нещо като напиши нещо, след това пързай към туалетната. Да. Като заговорихме за туалетна. Finger dipping. Така. Моето мнение е, че това може... Нямам никаква идея, не мога да го обясня това нещо. Пиши органичен. Окей, органичен. Няма проблем, органичен да. Надявам се това наистина да е Photoshop, а не някой наистина да продава такъв продукт. Какво се случва? Много бих се радвал наистина никой да не продава такъв продукт. Определено. This wall design... Окей, дизайн на плочки в банята. Оп! Няма да се... Няма да се изненадам, ако видя полицейска лента някъде около банята. Чакайте, за кръв ли се помисли? Да. Защото аз се сетих за нещо малко по-различно и ще да питам защо точно банята. Хора, на какво ви прилича това? На кръв ли ви прилича или на лайна? Кръв, лайна. Кръв, лайна. Имате тези два избора. На какво ви приличат тези плочки? И бихте ли си сложили такива плочки, защото аз почвам да се замислям. Спектрът е, би ли сложил нещо такова? Да, и бих направил по-червени така. Да, well, нормално ти да видиш. Искаш по-червени. Никакви промоции. Един инч и половина разстояние в... The fuck? Между вратички... Не можеш да затвориш вратата. Добре, че е в хотел. По-забавното е, когато... Смисъл, надявам се, стаята не е двойна. Еми, то... Каквато и да е стаята... Не знам, то... Не знам, добре, че не е... Представи си това да е у вас, човек. Ще си сменяш паркета през два месеца. Защото някой е решил, че това е гениална идея. Лично мен би ми било доста неудобно да си върша работата, докато някой се къпе вътре. Извинявай, избягвай да си вършиш работа, докато някой се къпе, дори да няма дупка. Понякога... Нека вие можете една туалетна в хотел. Ако там ти беше неудобно, мисля, че искаме всички да чуем какво мислиш за тази туалетна. Защото това май не е в стаята. Една завеса. Това май не е в стаята. Така като гледам, това ми прилича на лобито.
определя да е публична тоалетна. Нека чуя мнението ти за тази тоалетна. Би ли ти било удобно да си свършиш работата? Бих ходил с завеса и закачалки отгоре. Просто упавам я ли? Аз бих ходил да пикам басейна, но явно аз съм простака в този клип. Cutting seed... What the... Защо тези улици се казват така? Те улици се произнасят по абсолютно един същи начин. Те да не се произнасяха по един същи начин, то е написане, пак ще бъде проблем. Аз бих се объркал. С едно да, имаш улица Иван Вазов и улица Иван Вазов. Иван Ва, не Зов. Да, обаче това въпрос е, че те се произнасят по абсолютно същия начин. И когато някой се опитва да опъти, ти не знаеш към кое да тръгнеш, защото ама тук две... поне се пресичат кръстовище, представи си да са в двата края на града. Тако, в северната тогава част ще... имаме Cutting Sage, долу в южната имаме Cutting Sage, кой търси метро. Не е по-добре. В смисъл, човек, това са две улици, които се кръстосват и ти представи си на кръстопътя, нямаш идея къде отидеш. Еми, Google Maps. Еми, уау. Какво е? А, това автобус. Ага. И са решили, че просто е по-добра идея, не, малко така да... То, защото ако е отдалеч, всичко е точно. Обаче, ако си на 10 метра от него, виждаш... Това, да. Не знам. Как лицето му просто е... Да, аз бих сложил просто черна лента там. Мисля, да, това ще е най-добрия вариант. Mm-hmm. Това не е първият път, в който бусовете правят нещо толкова забавно за гледане. Аз не съм се забавлявал на автобуси отново. Не, окей, добре. Няма проблем. Окей. Слоп ръката да си таком сапун иш спра водата или че пусна гореща вода. Ти, човек, представи си, ако си пуснал горещата вода и докоснеш това чудо за горещата вода. Ох. Добре, добре, това другите можеш да са грешки. Тук трябва буквално... Това е нарочно направено. Това някой майстор си е казал, то скъпаняк не ми плаща заплатата колко време вече. Не, неговата баня ще изглежда по този начин и той ще се носи дълго време. Ами... ако е твоя баня, не е толкова проблем, колкото ако е... Е, то скъпаняк, много... тя може да е неговата баня в магазина му. Не знам, мислиш ли, че това може да е случайно? Има много тъпи хора на този свят. Да, ма ще го видиш както и да е. Дай да продължаваме да видим за underage пиенето. 40% от FSC учениците не пият алкохол. Бъди част от нормата. А другите 60%? Другите 60% ние сме с тях. Очевидно, това, което разбирам от плаката е не са цепи от колектива, защото колектива ще го нацепи колективно. И да, в смисъл, чухте какво искат да ни кажат хората. Мисля, че е време, деца. На здраве! Я само стъкли на кана, така че ще се въздържа. Така... Моят приятел се премести... къде се... Какво говоря? Моля, се прочете го ти, защото очевидно нещо не ми се получава. Така... Моят приятел по време на празниците посна това във Фейсбук, нали, от техния хотел. Поне така сметам, де. Форд... Секънд не се пише така. Да. Се накажеш втори етаж. Втори... Не, то на български даже няма алтернатива. Втора етаж. Да, не, то, защото на български е първи, втори, трети, всичко завършва на и. Да. Ето така, за тези от вас, които по някаква причина не знаят как се пише секънд, това трябваше да бъде... Не... Май гад! Божечко светия! Не само устата, това, което ме притеснява в топичък.
Какво му влиза в задника? Опашка. Опашка, добре. Опашка. Няма проблеми, опашка. Това е доста интересен. Оу. Хумус енд пита бар хъмпит. Окей. Окей. Няма проблеми. Аз там няма да отида, не искам да ме хъмпват. На кое вярваме? Тази табелка е по-скъпата. На баджа пише... Бих се въздържал. Това последно. Това склад ли е? Ли става, в която много жестоко ще ударя тока, ако влезеш? Ама, виж, даже то, storage, no storage permitted. Демек, не бих влязал, при всяко положение не бих влязал вътре. Дори някой се да, определено. А, имаме видео. Виж, хора, не знам дали го забелязвате, не може да се отвори хладилника, понеже има колона и някой е решил просто, там има свободно място, дай да влезе там. Няма... Пак, може да си вземеш кола, може да си вземеш това първото. Тъпко имаш много малка ръка. Уоу. Много малката ръка, не знам, но много белите тениски. Започни да живееш. Булки в колената, аз нямам, но нещо за гърба, ако имаше, можеш тук да спрем клипа за малко и да потърся номера да си купа толкова космодиск. Но пак, представи си да бяха черни хората. Представи си KSI да беше на тая реклама. Караш си колата и срещу теб най-бялото, не, виждаш рая и главата на KSI, която левитира. Май ще причини много катастрофи. Това са май не трябва да е там. За този Weeds Dream. Моето мнение е, че точката и съто са се разменили, сега какво е в действителност, не знам. Така. Окей, това огледало е... Готино е, смисъл идеята е готина. Може да не е най-гнусното мръсно огледало, което да изкарва някакво криво изображение, но самата идея е добра. По-добре от огледалото квартирата ми, която е няколко малки кръгчета. Така е. Оу. Какво е това? Виж колко е малко. Yep. Смисъл, печагата са го изшанили с количеството, са му дали половината шише. Наистина не трябваше да използват прозрачна опаковка. Как го е купил? Ми той не гледа ти кога си гледал шампуана ти какъв. Отиш, взимаш каквото видиш и си го купуваш. Човек, това е толкова... Смисъл, няма къде да видиш, че половината липсва. Трябва да пазаруваш с мен някога. Имаме едно видео последно... Така ли, още едно видео, което ще бъде последното за този епизод. Окей, найс, няма проблеми. Защото, когато отидеш да си измиеш ръцете, защо не си измиеш си обувките, защото може някой да се изпикал на пода и да си стъпил в него. Това е по-скоро... скоро не ти посещава болница, я ти си чупяме врата. Това е тежко в някой хотел от тези, които имат 3 звезди. Но имат някои неща за 5 звезди, но повечето неща са за 1 звезда. В смисъл, хотела има 3 звезди, има луксозни шкафове за обувки, но има такава мивка. Това също е по-добре. Имаше едно, в което имаше такова, бушоните бяха точно над банята. Моля. Бушоните бяха над банята. Окей, това ми беше достатъчно не само за този епизод, хора, и за живота. След този клип отивам да се хвърля през терасата. Благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да чекнете видеото на Спектра, което ще бъде в описанието заедно с събредита. В описанието може да намерите и Facebook страницата ми, както и Instagram профила ми и Twitch канала ми.
ако си купувате игри от Epic Games Store или ако си купувате скинове в Fortnite Item Shop, не забравяйте да използвате саппорта Creator SkyMan.bg. Спектра, благодаря ти, че беше тук днес с мен да водим това невероятно предаване. Не мога да ти се отблагодаря за тази чест. И ако феновете покажат високи рейтинги, ще се видим отново следващата неделя. Адио! Мерси! И бай-бай!